Имаш ли домашен любимец? Да, имаме, къде е? Вижте. Само спи и яде. Така че не знам какво кажа. Имаш ли гей приятели от детството? Ми да, имах един общ дед, дед миналата година. По-миналата преди 2 години всъщност разбрах, че е гей и общо спряхме да бъдем приятели. Ама не, защото е гей, ми защото просто много матвариш и просто си мислих, че е гей, предполагах и като разбрах и направо разбрах, защото матвари и работи и така. Генерал Желев, не, не, жиката, жиката е тарале, жиката ги боцка. Той не ми е бил някакъв много близък приятел, в смисъл излъх с него цяло имахме, споделяхме компания, така, така кажа. Ма някой общ дето искал да го е бъд, смисъл е бил, нещо отгоре пасивен гей, смисъл. Той даже не е бил гей, не се е бал, ма искал да бъде ебан. Абе, брат, още някакво ти кажа, брат. Такива работа се занимавам в ежедневието си. Представяш да имаш шавер, брат, дето иска да го е бъд в газа. Така ли, да му правят простатен масаж. Брат, това е бахти и оправданието да си гей, честно. Не, аз не съм гей, просто харесвам да ми правят масаж на простатата. Тотално не си гей, човек, ти просто искаш да ти масажират простатата, то няма нищо общо едното с другото. Нали така? Продължават за рак на простатата, пак ти бъркат до парка. Окей, нямам намерение да се проверявам за рак на до парка, така иначе. Рак на какво накана? До парата или на простатата? Има ли такова нещо като рак? Рак на до парата. Това звучи скандално, брат. О, сега нямам мозък. О, не, брат. О, сега си мислях пасива, брат, фак. О, това е много смешно, човек, това е много смешно. Рак на допар. О, брат, не вниз. Защо? Рак на допарата. Това ще е крип, ма боди буква, ма anyways, това го има, I guess. Рак на дупа... Рак... Рак на халката. Брат, какви работи мисли човек, чест? Брат, защо гониш кила, не ми хелпнеш просто? Играеш файта, адски грешно. Просто се пива и керит. Нуп. No, shit. Това Джана Нейдо from downtown. Просто дай, бай, дай, люд. Не знам скид, защото то ми е хук над кют. О, шет. Някой волтна не обаче. Ще да играем. Това е bullshit game. Да, откъм резултати не е най-добрия ден, със сигурност. Това е for sure. Наш Ивана. Шивана ли те е любим герой, Слави? Или Шако? Не помня вече кой беше. Май ти беше Шако преди.
Това аз не мога да ескейпна от Кейна, просто твърде наяден вече. В принцип не би трябва да има проблем едно фалсбранд, но... Не, ако е толкова наяден, колкото е. То сериозно никой няма го бие. Той ми флашна и не биха във файт, anyways. Ооо, това играе в Фепсу, са той Кейна почна 3-0 тук долу. Няма как да я камбекнем просто. То няма ли армор? Как го бе? Защо има MR? Бухуц. Срещу Full AD Team. Натиус е Семьон Делев, няма страшно. Иначе сме били тази игра. Как е бранд? Силен е бранд, става. Просто е bad versus range. Тук има доста range по на тази игра за мене. Най-страй от, от това от Джейса, бъде. Мисля, че просто твърд напред, ако не бях толкова напред, тази игра дори беше ми ново, защото имаме добър тим към за файтове. Иначе Брант е доста подобен на Лилия, в принцип те са доста сходни героите по плейстайл също и всичко. Просто Лилия е може би по-слаба на лайф. На лайф е може би по-слаба, ама на PB е по-слаба. Бих казал, че Брант е по-добрия герой, освен ако не съм много танкове. Ако съм много танкове, Лилия е по-добрия герой от Брант. Защото Брант не е много добър това, ако купува Void става. Брант е добър върс с квиши герой. Имаш доста бейс демидж, нямаш толкова много процент демидж. Мисля, имаш такъв на тази магика процент демидж, но той е фейк смисъл. Не е като Лилия. То даже реално на Брант имаш вишки проценти, по ще видим колко е на Лилия. А това е винаги 2.5 макс, така ли? То не е скейлинг даже. В принцип Лилия е по-добра върс с танкове. Аз бях играл наскоро една игра Лилия на скримове. Доста добре се беше получила тази игра. Иначе Versus Range са горе долу еднакви Брант и Лилия и двете са не чак толкова добре Versus Range, може би Брант е най-дя по-добре. Наскоро играх върс някакви герои Лилия, ма я да върс с какви играх Лилия. Anyways, няма много голямо чене, защото не беше на този патч, де. Лилия съм играл Versus Real Saiyan, да, Real и Saiyan са имали общо за това. Ами да, Лилия със сигурност е по-добра за танкове, for sure, for sure. Това е стълна хайста, ама няма да има значение. Ай, тя също се умря. Трябваш да портнеш, брато, този телепорт няма ти трябва, защото играчите е овър. Nice try, GG. Просто JCMF с Твърдеслави, механикс ли отново върли. Голяма или оголемена ти е шпагата? Моята шпага е много малка, братле. Аз имам малка шпага. 11 сант. Как би се отразил при на минимално количество захар и при спадане на стенка на вас, че при на 50 грама? 50 грама на ден от какво би ги приел, смисъл толкова малко. Трябва да идеш една хапка ориз. Просто ми е интересно от какво ги приемаш. Един плод, примерно. Един плод няма да е 50 грама захар. Ми, не те съветвам. Цяло това е слипър и слоп, според мене. Като са захар сега. Ми, слипър и слоп, братле. Така нега няма да си правиш Sugar Addiction, това е проблема. Значи като цяло няма да има, предполагам някаква много голяма разлика, не знам, трябва да правиш. Аз не съм го правил това. Няма смисъл. Аз като цяло приемам захар на Carnivore, спрямо по някога дори по до 40 грама на ден. По някога до 50 грама на ден.
Окей, това доста им хелпа на... на бота. То мога го пазя, ако се пробва да го дайвнат. Или... Бранд клира и еко клира нямат база за сравнение, просто. Спробвам да играя за този краб. А, шит, тя го взема. О, пром нещо на там. Това не знам, защо не го смайтнах. Нямах смайт или съм слаб. Нямаме след малко пари за това, ама няма значението, даже не ми трябва за да съм сенен, аз съм много сенен, така и без него. Имаме херот, те нямат тир 2 точно, т.е. моим вземем тир 3 с това херот. Това съм толкова смол да не се отчаявам. Да, прав си ти, братле. Не е лесна е моята. Окей, не лоша вечер от към резултати. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaming Gear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.